работодателите да се съгласяват на неплатен отпуск за срок от 6 месеца, ако служителите им имат желание да постъпят във въоръжените сили на страната. Това става възможно благодарение на промени в закона за резерва в отбраната, които вчера Народното събрание прие на второ четене. Те са инициирани от ВМРО. Знаете, те искат връщане на наборната военна служба. Идеята е тази половин година във военна подготовка да бъде платена. Достатъчни ли са 6 месеца казарма за националната ни сигурност и ще се засили ли интересът към нея? Това е моят първи въпрос към генерал Димитър Шивиков, който е командвал български части в истински бойни условия, знаете, в Ирак и Афганистан. Добро утро, генерали, добре дошъл при нас. Добро утро, добре заварили на вашите зрители. Хубав и успешен ден живот. Дано наистина да бъде такъв. Ще бъде ли успешна тази идея и за българската отбрана, имайки се предвид, че през 2015 година, когато беше от тогава, когато беше приета доброволната казарма, само 337 души са преминали през нея. Сега ще бъдат ли по-мотивирани, като знаят, че ще имат право на неплатен отпуск, на заплащане, на здравни и социални осигуровки за тази половин година? Да, вчера стана факт на след второто гласуване на поправките в закона за резерва на въоръжените сили. Ами как да ви кажа, съдейки и анализирайки обстоятелствата, закона за резерва е от 2012 година. Mm-hmm. Тоест 8 години е факт. За съжаление, той не проработи в пълен обем, тъй като съгласно щатните разписания, би следвало някъде около между 3 до 4 хиляди бройки кандидати и които да бъдат одобрени, е следвало да сключат договор за служба в резерва. Към днешна дата тези хора са много-много в пъти по-малко. Да не посочвам конкретната цифра, знам я точно. Което дава доста лоша перспектива за резерва в следващите 5 точно до 10 години. То, и за това е една от причините, един от мотивите, който може би е водещия да бъде пред тази поправка, именно, че колкото повече време минава, по естествени причини българските мъже, които са преминали някаква подготовка, стават по-малко, тъй като Добре, ще ги увеличим ли сега с тази идея? Дайте практически. До 40 години трябва да е здрав физически и психически човекът, който иска да мине през... Аз съм леко песимист. Смисъл такъв, че знае се в българското общество, че има голям недостиг от военнослужащи. Войници, сержанти, по-малко и офицери. Кандидатстването също е доброволно. За всеки един младеж или девойка, които не са навършили 40 години, да кандидатстват и да постъпат като професионални военнослужащи. Mm-hmm. Тоест да сключат първоначално за 3 години, след това с перспектива да увеличават срока на своята служба и да придобият право и на пенсия. Няма достатъчно кандидати, въпреки че тенденцията постепенно сочи, нали, това е факт, нямаме право да го отричаме, че се увеличава броя на кандидати. Анализирайки и това, че доброволния резерв са по-малко, надали ще има такъв наплив от младежи, без значение какъв пол. Те си младежи до 40 години. Да, до 40 години, да. Които бих съгласили да подпишат такъв 6-месечен договор и да постъпат в тъй наречената краткосрочна, срочна служба в резерва. Ами ако, например, нямат работа, ако не са ангажирани в момента, и това повдига въпроса, какви хора ще бъдат тогава тези, които ще се впуснат в... След като отговарят на условията да постъпят в българската армия, логично би било те да искат да за постоянно да бъдат в армията. Поне за първите 3 години. Подготовка, за да, да служат на страната. Аз предполагам, че тук идеята е била да се обхване по-голям брой български граждани, визират се и се фокусират младеща. Да, да, такава е идеята. Не само тези, които са над 30 години, а до 30 години, които да преминат тази 6-месечна подготовка, защото има България крещяща нужда подрастващото поколение да преминава такава форма на подготовка.
Друг е въпросът... И ето сега имат възможност. Това въпрос на желание ли е тогава? Ими, да, той пише доброволна срочна военна служба. Ама защо? Ако, например, човекът конкретния към момента е безработен, знаем, че се увеличава и безработицата, какво би могло да го спре и в името на родината, и в името на това, че ще се получава възнаграждение, да постъпи в структурите за 6 месеца и да премине военна подготовка? Ами, това е дори нещо, което би било любопитно в житейския път на един човек. Ами той има опити... Не е задължително да бъде с кариерно развитие. Да, има опити до сега да бъдат под различна форма привличени такива младежи. Интересът не е толкова голям. Това са факти, това са доказателства. Дайте да оставя малко време, да видим поне една година. Ма дайте да ги мотивираме тези хора. Как можем? Вие сте човек, който е бил в реални условия. Служи. Мотивацията, една от формата беше, която Министерството на отбраната предприе последните година и половина-две, с кампанията Бъди войник, която изигра своята положителна роля. Аз съм убеден, че тя продължава и следващата година. Изключително голямо място и роля играете ви и медиите. Именно вашата позитивна нагласа към военната служба и вашата телевизия са красноречив и много позитивен пример. Така че и не на последно място и българското правителство. Знай се, че господин премиерът не е много така благосклонно настроен позитивно изобщо към българската армия. Но се отваря някаква възможност. Но се отваря, да. Тоест една хубава, добре обмислена кампания би допринесла и би убедила онези наши млади съграждани, които да опитат да направят този опит. Какво ще получат тези хора, които в крайна сметка решат да се запишат, да сключат този договор и да преминат през 6-месечно военно обучение? Какво ще получат? Те дори и да не го правят с цел да влязат после в кариерата. В продължение на тези 6 месеца те ще получават една прилична, даже за някои райони на страната, много добра заплата. Към днешна дата около 1000 лева. Ще имат застраховка за този период от време. Осигуровки? Осигуровки, безплатно здравно лечение. Като тоест, морално удовлетворение имам предвид. Ами, морално удовлетворение, че ще усетят духа на българската армия. Ще усетят трудности, предизвикателствата на живота и би следвало да придобият много добри умения. Освен ще изучат оръжието и ще стрелят с него стрелковото въоръжение. Да тестват своята психика и своята физика при малко по-други условия, нестандартни. Тоест, мъжете да станат истински мъже. Защото българското общество има крещяща нужда именно от това. Нека ако да не слагаме и дамите на страни. Да, дамите, но не. Нали? И ще се научат на ред порядък, които тези навици са изключително полезни, както вътре в семейството. И това доброволно, в крайна сметка. И уважение към всички институции на България. И възможност, нека да допълним, да все пак да се включат и в националната ни сигурност. Ако им хареса и бъдат достатъчно мотивирани да продължат своята реализация в живота като български войни. Кажете обаче, вие повдигнахте въпроса за тези, които се съгласят и които влязат в тази половин година обучение. Достатъчно качествено ли обаче ще бъде то? Вие повдигнахте малко по-рано въпроса за качеството. Да, точно там аз имам известно чувство на страх така. Защото много пъти и назад във времето, до преди 90-та година, когато знаете, че тази форма на обучение беше силно застъпена и в средния курс на обучението, дори ходихме на военно-полево обучение, да ни бъдат изпратени и селектирани хора, които не са достатъчно добре мотивирани от военнослужащи. Там би следвало колегите, офицерите, сержантите, които ще се занимават с тези младежи, да бъдат силно мотивирани със своята визия, също от значение, за да могат тези доброволци да останат с добри положителни впечатления от преживяването. И с умения много важно. С умения. Много добра селекция трябва командирите по места да направят на тези колеги, които ще обучават именно тези кандидати. Тези не просто да бъдат водени от нуждата, да допълнят хората. Да, допълнят хората, защото много често се получава и нора за чуване. Кажете ни на всички нас, на младите мъже, които може би не са чували историите на техните по-големи братия и бащи, за това как преминава на това обучение? Какво се случва, какво би трябвало да се случва по време на тези 6 месеца? Ами най-напред всички... Дава им се униформа, между другото. Да, естествено, че ти бъдат облечени в военна униформа. Първо условията, че всичко започва и е разчетено по минута.
целия ден. Не знам дали ще ги спечелим с това. Ами, защо не? Обществото има нужда всеки ден от дисциплина, да бъде организиран, тези дни. Дисциплина, да знае колко часа, какво ще се случи. След това ще бъдат поставени в малко по-динамична среда с повече физическо натоварване. Условията ще бъдат поставени и ще преминават полева подготовка по полигоните, ще извършват преходи, ще стрелят с автомат, с пистолет. Изобщо интересно, динамично предизвикателство. Генерал Шивиков, какво обаче още трябва да бъде направено? На мен ми звучи много интересно и наистина важно едно такова обучение, но какво още трябва да се направи? Сега с промените на второ четене в закона за резерва се обмисля и това и в средното образование да бъде по-сериозно застъпено, по-сериозно застъпено военното обучение. Дали това ще бъде достатъчно? Какво още ще бъде необходимо? Вие споменахте, че средното образование до сега бяха 5 часа на учебна година и то в рамките на класа на частния ръководител. Сега с поправка се увеличават на 10. Смятам, че това е крайно недостатъчно, защото за 10 учебни часа в рамките на една учебна година те някой няма и да разбира, че са минали такава подготовка и там са повече теоретични материята запознаване. Що е това държава, национални символи, българска армия, такъв тип подготовка. Очудващо е, че в висшия курс на обучение в университети принципът е доброволен. Тоест, ако има желаещи и евентуално под факултативна форма. Задължително ли трябва да стане? За мен абсолютно задължително. Трябва да бъде тази подготовка, след като е задължително в средния курс на обучение, защо да не е задължително и в висшия курс на обучение, и то с разширяване обхвата. И ако си мисли в тази насока, би следвало още от сега да бъдат подготвени тези преподаватели. Виждаме, че почти всеки български университет, а те се нароиха прекалено много, с моето скромно мнение, в страната, всички имат специалност национална сигурност и отбрана. Няма български... просто тези, които са специализирани, медицински и други подобни, тясно профилирани, но общо университети, да не посочвам примери, имат такава специалност. Такава национална сигурност. Защо не и другите да имат часове по това? Да, именно в тези факултети или департаменти, както са ги нарекли, би следвало да бъде увеличен броя и то с повече конкретна специфика. Генерал Димитър Шивиков, аз много ви благодаря за това гостуване в България. Сутрин интересно разказахме за това какво всъщност представлява доброволната казарма. И новината от вас, поискахте в висшето училище също да бъде задължително. Абсолютно. Да има часове по военна подготовка. Благодаря ви много и успешен ден.